Замърсяване на въздуха в страната отчитат станциите на Изпълнителната агенция по околна среда. 8 града регистрират завишени норми на фини прахови частици, като най-високи са нивата в Русе. Какво отчитат от местната екоинспекция? Въпрос към Наталия Йорданова сега. Наталия, здравей! Добър ден! Започна ли сезонът на запрашаването? Може би на това ставаме свидетели всяка зима. И какви са причините за това? Инженер Христо Милков от екоинспекцията в Русе. Добър ден! Добър ден! Какво установяват всички ваши замервания през последните дни? Говорим за едни 8 града, където са повишени нормите на фините прахови частици. От началото на месец декември автоматичната станция за качество на въздуха в град Русе е отчела 3 денонощия с превишена норма за фини прахови частици 50 микрона. Това се случи на 1, на 2 декември и сега на 11 декември, като най-високото превишение е 1,7 пъти, което е регистрирано на 2 декември. Каква може да е причината за това? Печките на твърдо гориво, прашните улици или какво? Защото тук говорим за запрашаване. Сега, анализът на другите замърсители, които виждаме, показва, че това замърсяване започва масирано след 18 часа вечер и е до 23 часа. Тоест повишават се и другите характерни за горенето замърсители, като азотни оксиди, въглероден оксид и бензен, което означава, че стартира отоплителния сезон, твърдите горива се използват все още в града, но не само в нашия град, и във всички градове, в които има измервателни станции, защото преглеждайки данните на другите пунктове, се установи, че в другите градове има също замърсяване. Но и другото, което повлиява, е липсата на вятър в мъглите в това време. Сега не е така, защото сега ни духа така доста сериозен вятър край реката. Какви препоръки могат да се направят към общините, домакинствата, към кого да се направят, така че да се намали запрашаването в този сезон? Сега, повечето общините имат изпълняват програми по програма LIFE, т.е. за замяна на горивните бази, както община Русе, така и още 5 общини. Започнал е този процес, но явно ще трябва да продължи. Има поетапно смяна, но този ефект може би ще се очаква следващите години. Самият улици препоръчвате? Сега в момента е влажно, но по принцип, когато изсъхне, особено пролета, трябва да се започне масовото почистване и измиване на улици, и това да се прави през сухия период на годината. И тъй като във вашата работа е включено замерването и констатация, кой извършва контрола на евентуалните замърсители, когато става въпрос за фините прахови частици? Сега, отговорността е основно на общините, т.е. кметовите имат тази отговорност, която е вменена в закон за чистота на атмосферния въздух. Затова тези общини имат програми, които трябва да изпълняват, в тях има заложени мерки. Нашия контрол, който осъществяваме, е ни да проверим изпълняват ли се стриктно мерките, и ако не се изпълняват, съответно се съставят административно наказателни мерки, както и ние сме съставили такъв акт на кмета на община Русе. Това беше обаче за миналата година. Това е за данните от миналата година. Но я наложихте наскоро. Да. Да, благодаря. Както разбираме, контролът по това запрашаване, така че да не дишаме мръсен въздух, зависи изцяло от общината, в която живеем. Благодарим ти, Наталия, за това включване. А сега продължаваме темата заедно с Стефан Димитров, който е на пряката ни линия от РБГ. Здравейте, господин Димитров. Не сме се виждали от доста дълго време насам с вас, но ви познавам лично от началото на практика на РБГ, когато с други доброволци вие започнахте да правите едни станции, които измерват чистотата на въздуха. Добре дошли в нашия ефир. Добре, заварил. Здравейте на вас и на зрителите. Наистина. Равносметката не е много добра към днешна дата от замърсяването на въздуха. Нещо обаче извънредно ли се случва като явление в момента за този период от годината? Не, нищо извънредно. Всичко е в реда на добре познатите неща, където всъщност температурните инверсии засилват ефекта на замърсителите и ние трябва да дишаме това, което правим. За тези 7 години успяхме да изградим една мрежа от 1500 станции, които дават много добра резолюция и нещо много важно, дават най-опасното замърсяване с най-фините прахови частици. Ако ви дам пример, например, в София ние имаме над 350 точки на измерване, много добра резолюция, докато държавните станции продължават да не измерват това опасно замърсяване, само една в Павлово, скрита в градина, ще дава замърсяването с 2,5 фини прахови частици. Кое е опасното на тях? Те проникват през нашите дробове и влизат в кръвоносната ни система, проникват в органите и правят депа.
И заради това 50 души по-рано умират всеки ден в България. Това е една голяма катастрофа, като я добавим към лошата ни демография. Защо властта, според вас, местна в случая да говорим, но и не само, може би трябва да има някаква обща национална стратегия за това. Казвате една станция в Павлово, която измерва и показва в действителност близки до вашите резултати замърсяване на въздуха. Каква е причината? Всъщност, когато с вас се запознахме преди... Сигурно са били 7 години, между другото, защото още бяхте в самото начало в една друга телевизия, се срещнахме и 7 години по-късно положението е същото. Каква е причината според вас? Вижте, вие казахте общото. Общото е, че политиците се грижат най-вече за това да бъдат преизбирани. И тогава ние не можем да виждаме в такова състояние, ние не можем да виждаме някакви сериозни мерки, които понякога са и непопулярни. В тази връзка общината в София не е извършвала никакъв сериозен контрол, който наистина да направи някаква промяна. Давам ви за пример, че съвместно с КАТ, на КАТ бяха подарени по програма измерващи уреди за замърсяването на автомобилите и в тези години, 4 години, от които КАТ разполага с тази техника, е спрямо движение един автомобил. Това е смешно и това е изключително популистко и става за сметка на живота и здравето на хората. Въпросът за чистия въздух е много комплексен. Той включва както метеорологичните условия. Трябва да се радваме всеки ден, когато духа вятър в София и между другото климата се промени и имаме много по-малко температурни инверсии, не че общината е взела някакви мерки, първо. Второ, трябва да сме наясно, че всичко, което горим, било то горивото в нашия двигател, било то дограмата в печките, всичкото това най-вече ни трови нас, тъй като ние сме най-близо до замърсителя, а освен това трови и други хора. Живеем в град, живеем в населени места, живеем един до друг, това е споделено живеене, споделен ресурс, ползваме споделени ресурси, улици, булеварди, тротуари и най-вече въздух. И е супер непривично и лошо някой да бута димящата кола в носа и в дробовете на другите. Просто от едната страна, да. От едната страна, господин Димитров, и от думите ви, пришпорвам разговора, защото ни остават около 2 минути, е властта. От другата страна обаче сме всички ние, които също би следвало да имаме някакво съзнание за начина по който живеем, начина по който вредим на околната среда, а през нея и на нашите близки буквално. И се чудя за тези години равносметка, какво може да ни кажете за доброволците? И тук, в това изказване ваше за доброволците, ни разкажете и за QR-кода, който излезе преди малко на екраните, уважаеми зрители. Това не беше грешка от наша страна, напротив. Това е QR-код, който е предназначен точно за всички доброволци, които искат да се снабдят, доколкото разбрах аз, с ваши такива станции и технически средства, с които да се измерва чистотата на въздуха. Хората, които работят доброволно в полза Родо, трябва да бъдат поздравявани всеки ден. Браво на всичките 1500 души, които се присъединиха към проекта и чрез този QR-код всеки един може да вземе и да осинови една такава станция, да сложи на балкона си и да измерва, помняйки, разбира се, че този проект се самофинансира и ние очакваме, разбира се, дарение в размера на частите. Хората даряват понякога и повече. Правим фонд, който даваме от този фонд, събират ли се пари на училища или пък на хора, които не могат да си позволят. Делото общо, чудесно е всеки да се присъедини с каквото може и ние по някакъв начин запълваме това, което не върши, вие наричате власт. Аз си позволя да ви поправя и да кажа, не е власт, а са хората, които сме изпратили на наш мандат с заплати, които им плащаме, да правят условията ни за живот и правилата по-добри. Да, аз ви благодаря. Докато говорихте, се опитах да сканирам екрана срещу мен, контролния монитор, да сканирам QR-кода и искам да ви кажа, че се получи и ме отпраща на конкретна страница, през която вече ни приветстват за добре дошли в rbg.info и оттам вече предлагам... Оттам внимателно, с голяма прецизност трябва да посочите точно къде се намирате, какви замърсители има близо,
до вас, близкия офис на куриерите, които, чрез които ще го получите. Оттам нататък доброволците са сгубили близо 900 нови станции, тъй като живота на старите изтича и те ще бъдат изключени. И сте готови да се присъедините към проекта. На практика това е един формуляр, който да попълним и оттам да ни изпратите станцията и ние да станем един пълноправен доброволец. Бързо, лесно и удобно. Взехме се да го направим това нещо, тъй като никой от търговската мрежа не реши да го направи това и да ги продава тези станции. Тогава го направихме ние и така имаме път. Имаме път да контролираме и да изискваме повече и да се променяме. Благодаря ви много, господин Димитров, за това, че се включихте в ефира ни. Хубаво е да се отделя ефирно време за такива теми, а не само да се занимаваме.